Здравейте, колеги! Казвам се Атанас Ангелов. Студент съм по психология в Пловдивския университет, Паисий Хилендарски. И съм се опитал да направя метаанализ на личностно центриран подход при шизофренните разстройства. Нека си представим жълът, който е паднал от дъбово дърво. Този жълът съдържа потенциала в себе си, за да се превърне в могъщ дъб. Сам по себе си, като си има предвид подходяща среда, той автоматично ще расте и ще порасне. Ще расте и ще постигне този резултат. И хората също като жълъда се стремят да постигнат, да израснат и да постигнат това съвършенство. Този стремеж към реализация на вътрешния потенциал и стремеж към съвършенство е посочен като актуализираща тенденция от Карл Роджерс. Роджерс не е единствения, за когото актуализиращата тенденция е фундаменталният отговор на въпроса какво всъщност кара организмите да тиктакат. Но той е основателят на личностно центрирания подход, който в началото е бил назован от самия него клиент-центриран подход. Голдштайн, Маслоу, Ангел, Сент Дюри и други застъпват подобни възгледи. Сент Дюри дори съобщава, че не е в състояние да обясни загадката на биологичното развитие, ако не предположи съществуването на вроден стремеж към съвършенство, на живата материя към съвършенство. В нормално състояние организмите се стремят към своята реализация, към саморегулация и независимост от външния контрол. Тази идея е от съществено значение за процеса на личностно центрираната терапия. Личностно центрираната терапия е недирективен подход на интеракция с положително отношение към човешката природа. Личностно центрираната терапия се основава на положителното убеждение, че индивидът има способността да премине към състоянието на позитивно психично здраве и много прилича на жълъда, който има способността да се превърне в дъб. Каква е ролята на консултанта в личностно центрираната терапия и какво прави връзката с клиента да изглежда така? Преди да обясним това по-нататък, нека не забравяме, че личностно центрираната терапия се основава на идеята, че човек ще създаде свой собствен растеж самостоятелно в дадени подходящи условия. Нека се върнем отново на метафората за жълъда. Представете си катерица, която заравя жълъда си в земята. Жълъдът сега е попаднал в хранителна среда, от която има нужда, за да се превърне в дъб. Терапевтът в личностно центрираната терапия, подобно на катерицата, осигурява благоприятната среда, за да може човек да достигне своя потенциал. Това означава, че консултантът не контролира терапевтичната среда, интерпретирайки поведението на клиента или давайки оценки на неговото решение. Вместо това, той е там, за да осигури по-позитивна среда за клиента си, да познае растежа, на който самият той е способен. В личностно центрираната терапия фокусът е върху личността, а не върху проблема. Целта на клиента е да постигне по-голяма независимост. Това ще позволи на клиента по-добре да се справя с всички настоящи и бъдещи проблеми, пред които е изправен. Основният похват, участващ в личностно центрираната терапия, е отражението. Това е просто потвърждение на това, което казва клиента. Отражението, когато се практикува правилно, може да покаже разбиране на ситуацията на клиента и да засвидетелства съпричастност, емпатия. Все пак, личностно центрираната терапия не разчита на техники или диагностициране. Вместо това,
За нея качеството на терапевтичната връзка се счита за най-важния фактор. Устойчивостта на консултанта да създаде силна връзка с клиента си е най-важният фактор за успеха на личностно центрираната терапия. Помните метафората с жилада. Клиентът е жилада, а консултантът е катерицата. Силната връзка между консултантът и клиента е богатата на хранителни вещества почва, където катерицата заравя жилада. Отношенията между консултанта и клиента подхранват успешно психологическия растеж на клиента, точно както почвата подхранва жилада, докато стане дъб. Как всичко казано до тук може да бъде свързано с терапевтирането на шизофрения? Нека си припомним от МКБ-10 кои функции са засегнати от шизофренията. Функциите, които дават на здравия човек чувството за индивидуалност, неповторимост и самостоятелност. И кога обикновено започват да се появяват първите симптоми. Изследванията показват, че това се случва около 20 годишна възраст при средностатистическите здрави хора. Тогава, когато е период от психичното развитие на човек, известен като кризата на младостта. Периода, в който младите хора започват да изпитват необходимост да намерят своето място в живота, т.е. да вземат важни решения. Проявата на кризата се изразява в това, че личността не е наясно какво точно желае. При това положение, когато близките на младия човек настояват, че той трябва на тази възраст да знае какво иска, че трябва да може да направи своя избор и то добър, тогава обикновено кризата се проявява много ясно. Настъпва един конфликт с отношенията на най-близките, който още повече засилва чувството за обърканост. Ако се върнем пак на метафората с жилада, бихме могли да си представим един жилад, който, падайки от дървото майка, се оказа върху подаря си от почвата корен на мама. И този корен не му позволява да попадне в почвата, където ще може да израсне и да се превърне в дъб. Тогава е необходимо да се появи катерицата и да зарови жилада в богатата на хранителни вещества почва и да израсне един красив и величествен дъб. Благодаря ви за вниманието. И аз ви благодаря за интересната презентация. Въпроси? Аз като човек, който има опит в работа с пациенти с шизофрения, бих казала, че клиент-центрираната или личностно-центрираната терапия наистина има място при тези пациенти, но не само тя. Тя може да помогне на пациентите да смекчи малко при тях негативните симптоми на шизофренията, да помогне малко по посока на намаляване на социалното изключване, на пасивното тегляне от обществото, на емоционалното изравняване. И ако е добре интегрирана в медикаментозната терапия, това би било и е в много случаи работа с добър резултат. Това е моето мнение. Само психотерапия при пациенти с шизофрения. Не знам. Знае, да. Аз това ще може да го прочетете и в доклада ми по-късно, като го изпратя. Просто тук исках да направя една по-интересна презентация. Да, успяхте. Да, с по-малко текст и повече изображение. Наясно съм с това и съм далеч от мисълта, че само психотерапия
може да се справи с... Да, може би аз се сериозни- подведох от това, което вие към края казахте, че коя е причината за появата на болестта в този възрастов период? Това е един поглед само Да. каква би могла да бъде една Една от от причините. Да. Тъй като за 10 минути няма как да бъдат обхванати всички, нали? Но това според мен е една много важна причина и която не бива да бъде подценявана. Окей. Благодаря. Моля? Други въпроси? Изказвания? Мерси. Благодаря ви.